Според списъка на колективните средства за защита в страната, оповестен от Министерството на вътрешните работи, в област Кърджали има само едно скривалище. То се намира в землището на село Звездел, община Момчилград, под телевизионната кула на връх Стръмни рит. Посочено е, че от втора категория и в задоволително състояние. Тръгваме от Кърджали по следите на единственото посочено скривалище в областта, влизайки в ролята на обикновен гражданин. Стигаме до Звездел, за да попитаме местните, но удряме на камък. Не знаете? Не. А ако се наложи някъде да се скриете в един момент? Какво да правим? Няма. Не знам къде се намира. И като най-близо, трябва най-бързо да стигнете до него. Да, ама не знаем къде е. Не ги знаем къде са. Ако се наложи да в един момент... Не, не се знае, не знам. Аз го знам. Къде се намира? Е, там гаражът трябва да е. Там има едно място. И заваляха догадки. Рудник Звездел има тук. Така? Там и за оставена, там може много хора да се скрият. Често ти казвам. Тук конче има това, пещера. Пещера има, да? Пещерите ще тръгнат хора. Какво да правят? Тръгваме след едно от предположенията. Старо депо за нафта край селото. Оказва се невярно. Следващото – старите рудници над Звездел. Хората, охраняващи обектите там, твърдят, че всички подземни галерии в земята са ликвидирани преди около 20 години. Не са чували за намиращи се в района скривалища. Поемаме към Стръмни рит. Пътят наистина е стръмен и дори трудно проходим при зимни условия. Влизайки в ролята на обикновен гражданин, разполагаш единствено с информацията в електронния регистър за бомбоубежищата, опитахме да открием единственото такова за област Кърджали. Стигнахме до кулата на Стръмни рит, но такова не бе открито от нас. Тази неуспешна задача ни отне повече от половин ден и около 40 км търсене в мирно време. Изводите оставяме на вас.